Агу! Ха? Агу! Аз съм Дари, това е моят син Борис. Той сега е на 2 месеца. Първият човек, на когото казах, беше мама и беше изключително емоционално. Съветът, който никога няма да забравя, още в началото ми казваха много да целувам и да обичам бебето си и да го прегръщам. Първото нещо, което му казах, беше, че го обичам. Първата песничка беше "Стана никъд", не от мама и татка, нищо определено. Първото му хранене беше кърма, защото за мен беше много важно да бъде кърмен. Първата година от развитието на детето масажът е изключително важен, затова след всяка баня правиме масаж. Предстоят ни тепърва страшно много първи неща, първи стъпки, първи думи и се надявам да бъда до него през всичко това. Пожелавам му да бъде добър човек. Агу! Агу!